Здравейте на всички! В този клип всъщност ще говоря за това колко фрейма са ни нужни в CS. И се извинявам, че качеството е толкова мизерно. Това е заради OBS-а. Но с OBS-а би трябвало да мога да дам много по-лесен пример, защото с Fraps-а фреймовите ми ще се лимитират. Но докато с OBS-а в момента ще мога да си върва с повече фреймове, за да ви дам перфектен пример. Така, повече от вас най-вероятно си мислят, че брат, монитора ми е 60 Hz, това означава, че само 60 фрейма в секунда са ми нужни. Грешка, брат, грешка. Грешка, защото не знам дали сте виждали хората, които играят с 60 фрейма, колко по-зле играят от хората, които играят с 200 фрейма, дори без да имат 144 Hz в монитор или 120 Hz в монитор. И това поради много проста причина. Нека си представим, добре, с 60 Hz ще е малко по-трудно да си го представим. Но нека си го представим в друга ситуация. Да речем, че монитора ви може да се апдейтне един път в минутата. Тоест не на една щета от секундата, а един път в минутата. Тоест един път в минутата може да покаже най-скорошния кадър, който компютърът ви е произвел. А компютърът ви също може един път в минутата да направи един кадър на някоя игра. Даме като снимка да бъде. Така, това не означава, че тези две неща задължително ще са синхронизирани. Тоест, монитор може да се апдейтне по всяка една част от минутата, както и компютър може по всяка една част от минутата да произведе този фрейм. И монитор работи на този принцип. Когато се е показал най-скорошния фрейм, монитора просто го показва на 60 Hz, точно така. Но, когато имаме 120 Hz, виждате, че е доста по-гладко, или 144 Hz е доста по-гладко, защото така доста повече се апдейтва монитора и показва доста повече скорошни фреймове. Но, когато има 60 фрейма, може вие сами да го тествате, това е доста елементарен начин. Просто пишете в конзолата FPS Max 30 първоначално. Искам да забележите разликата между 30 фрейма и 60 фрейма. Забележите, че на 30 фрейма мишката ви няма да е толкова точна. Нека отидем на 60 фрейма. FPS Max 60. Сега малко по-лесно се прицелиме, не така? И когато отидем на FPS Max 200 или там колкото компютърът ви може да поддържа, в смисъл, просто проверете колко максимум фреймове можете да вадите, като напишете netgraph 1. Ето случай, докато снимам. Да, най-вероятно OBS също ми ги е локнал 60, майка му шева. Но вие може да го тествате, докато не снимате. Аз го тествам, докато не снимам, и просто да ми кажете дали има разлика, защото наистина има разлика. FPS Max примерно на Dust2 ми върви с около 300 фрейма, така че FPS Max 300. И се пробвайте да се прицелите и разбережете колко по-лесно ще ви бъде. И това е много лесно обяснение. Всъщност, вие не виждате тези фреймове, да, точно така, но това не означава, че компютър ви не ги вижда и не ги усеща. Да, той не ги вижда, естествено. Но това не означава, че компютър ви не ги усеща. Колкото повече фреймове вадите в играта, независимо дали имате 60 Hz в монитор или 30 Hz в монитор, което е глупово, нали, 30 Hz някак си рецес, но колкото повече фреймове вадите, толкова по-прецизно ще ви е движението с мишката, защото компютърът ви постоянно на всеки фрейм ще може да отчита движението ви на мишката. И затова хората, които играят с по-малко фреймове в секунда, са по-слаби в играта. Не заради друго, не защото наистина са по-слаби, просто защото компютър им не го позволява. Компютър им не може да дигне, да речем, до 60 фрейма на повечето мапове, както на Дарка компютъра играе с 8 фрейма в секунда на Кобъл, което нямам никаква идея как става, честно казвам. Но това наистина доста пречи. Това е нещо елементарно, което повечето от вас трябва да знаете. Колко по-малко фреймове вадите, толкова по-зле. Но това исках да го обясна, да знаете, че когато вадите повече от 60 фрейма, всъщност наистина има значение. Дори монитора ви да не е над 60 Hz. И мога ви покажа сега някои лесни трикчета, които да използвате. В принцип, когато, да речем, компютъра ви може да вади може да дига до 120 фрейма. И на вас 120 фрейма са ви достатъчни. Обаче, когато понякога влезете в тунела или излезете от тунела, фреймовете спадат или се дигат. И това не искате да става. Просто искате да имате едни и същи фреймове, което е много по-добре, защото така прецизността на мишката ви навсякъде ще бъде почти еднаква. И няма да ви бъде по-трудно да фликвате, или да се прицелвате, или да спрейвате, защото това наистина от значение. Така че, да речем, пишете FPS Max 120. И така компютъра ви ще се товари по-малко. Няма да се опитва да вади повече 120 фрейма. Той зададени са му тези максимални стойности, 120 или 121, между другото, защото като напишете 120, всъщност вади 119. Но напишете 121, или ако искате 130, 131, или ако искате 200, напишете 201, за да вади точно толкова фреймове. Ако сте OCD, аз ако видя само 199 фрейма, искам да са 200, не мога да са 199.
И така ще видите, че всъщност ще вадите по... не повече фреймове, но просто ще ви е по-консистент фреймрейта. И ще изглежда сякаш вадите повече фреймове. Това е едно трикче, което можете да го използвате. Доста готино. Например, аз когато игра, компютъра ми също може да вади 300 фрейма на DS2. Но аз ги максимум на 251 или на 201, защото са ми достатъчни, поне така мисля, че 201 и 251 са окей за мен. Макар че, да, факта, който казах, колкото повече фреймове имате, толкова по-прецизна ми е мишката. Аз съм съвсем доволен с прецизността на мишката ми на 250 фрейма, мисля, че е окей. Макар че първата играят на 400, на 500, няма значение. Те играят на 144 херцови монитори. Та. Това, което исках да кажа е, че просто си лимитирам фреймовете, да речем вада 300, лимитирам ги на 251 и усещам разликата, защото така компютъра ми постоянно вали 250 фрейма и не се занимава да вали 300, не се занимава да вали повече от 300 и така нататък, макар че съм пробвал на Benchmark Map, който ги има в workshop-а на CS, може да си го стегляйте, напишете просто FPS Benchmark и той е едно мапче, което ще ви тества фреймовете, колко гордо вадите в различни ситуации в играта. На някои места вадех около 700 фрейма, което е, бих казал, предостатъчно. 700 фрейма са адски много. Но да, общото, това е, което исках да кажа. И в CS наистина много трябват фреймовете. В повечето игри са лимитирани фреймовете до някъде, примерно над 100. Не можете да вадите повече фреймове. Макар че повечето нови игри вече това го махнаха, защото има доста така high-end hardware, който може да си позволи да вади толкова много фреймове. Но да речем на конзолите, както знаете. Всъщност, знаете ли, че на PlayStation 3 има CSGO? А знаете ли, че абсолютно никой не играе CSGO на PlayStation 3? И това е поради проста причина, че Valve най-вероятно са го разбрали веднага след като са релиснали CSGO за PlayStation 3, защото не е апдейтван CSGO-то за PlayStation 3 от 2013 година. От 3 години няма никаква промяна по версията за PlayStation 3 на CSGO, т.е. няма скинове, няма го USP-то, няма ямката с заглушител, тук Dust 2, това още беше така по средата, Nuke е стария мап, Inferno още има онези оградки по средата, демек няма никакви промени. И Valve най-вероятно са разбрали, че CSGO не е игра за джойстик, не е като Battlefield, не е като Call of Duty, защото при тях има Auto Aim Assist, който окей, горе-долу приемлив. Не знам за мултиплеера точно как върват нещата, но на CSGO, ако имаш Auto Aim Assist, това е все едно да имаш Aim Hack. Значи, и CSGO, точно това е идеята, че идеята е сами да си контролирате абсолютно всичко. Докато речем в Call of Duty, знаете, че няма почти никакъв скил, докато в CSGO се изисква доста повече скил. И също така, конзолите не могат да дигнат повече от 60 фрейма. Както и да го гледате, просто конзолата не може да произведе повече от 60 фрейма. И затова те най-вероятно CSGO на PlayStation 3 локнат на 30 фрейма, или на 60 в най-добрия случай, което даже ме съмнява, така че най-вероятно на 30 фрейма, които са въобще недостатъчно за CSGO. Проблемът е, че въобще играете CSGO с джойстик. Ужасно е. И сега ще ви кажа няколко лесни трикчета да си бустите фрейма, освен това, което казах с FPS Max в конзолата. Просто можете да пробвате от самите настройки. Между другото, на 4 на 3, когато играете, първото, което е, противниците ви са по-широки, и второто, което е, всъщност вадите повече фреймове. Така че, ако искате повече фреймове, напишете 4 на 3. И ще ви обясня, много елементарна е идейката. Когато сте на 4 на 3, да, наистина виждате по-малко отстрани, от двете ви страни на монитор виждате по-малко, което не е чак толкова много, но виждате по-малко. И точно това е причината всъщност да вадите повече фреймове, защото компютъра не ви рендва тези неща, които не ги виждате, поне в CS-а, не? Така че просто цъкате на 4 на 3 и си избирате, да речем, 1024x768, това е моята резолюция, аз играя на нея, макар че скоро минах на тази и се чудо дали да остана на 1080x1024, но наистина на 4 на 3 ще вадите повече фреймове. Или на 800x600 също може да се играе, между другото не е чак толкова малко, има прота, които играят на 800x600, така че всичко е въпрос на удобство, значи зависи от вас всичко, така че е това резолюцията, която ви препоръчвам да играете, ако искате да вадите хай фреймове. И тук нещата си ги слагате на Very Low, всички почти. Всъщност, когато си апдейтнете, дигнете текстурите и моделите,
няма много голяма разлика в самите фреймове, така че това можете да го сложите на хай. Другите неща са минало, нито ефекти, нито шейдери. Имате предвид, че шейдерите и шадолите най-много ви е бавят майката на фреймовете, както и антиалиазинга. Така че антиалиазинга винаги го махайте просто, за да разкарате го. Той направи убива фреймовете. И анизотропика всъщност е доста ефективен. Според мен доста готин, защото когато го сложите на трилиниер или на байлиниер, просто текстурите в далечината, които са под ъгъл, се показват доста грозно на екрана и просто искам да малко по-обре да ми е, да не ми дразни чак толкова много окото. И да, това също не намалява много фреймове, така че моите настройки общо взето не намаляват много фреймове. Аз не играя с 1080p, просто за клипа го използвам. Играя, както казах, с резолюцията, която е 4 на 3. Е, това, буквално това са моите настройки. Наистина доста работа свърши. Мултикор рендеринга със сигурност трябва да ви е enabled, защото така ще ви използва всичките ядра на компютъра, на процесора. А Motion Blur, ако сте си го включили, просто цъкнете десен бутон върху CS, Delete Local Content, влезте в папката с Steam, Ctrl A, след това Shift и Delete натиснете, след това влезнете в C-то, в папката Windows, след което отново Ctrl A, след това отново Shift и Delete. И естествено си изтриете и Windows-а и си хвърлете компютъра през прозореца, защото сте абсолютен глупак. Значи, Motion Blur, ако някой играе с включен Motion Blur на CS, просто няма го коментирам. Наистина, направете всички тези стъпки, които ги казах. И най-вероятно сте ми повярвали тия да си включим Motion Blur. Защото сте глупаци. Някак. Motion Blur е най-известното нещо в CS и само пречи, така че. Vertical Sync-а. Между другото, Vertical Sync въобще не работи с CS. Има игри, с които работи и всъщност изглежда доста по-смут играта, но с CS-а Ил, мадафак, ако си пуснал Vertical Sync, изпълни тези стъпки, които ги казах, с изтриването на Windows папката, с изтриването на CS, с изтриването на Steam папката и цяло то си изтри живота и въобще не съществуваш, няма никакъв смисъл те. Така, това също няма нужда да го включвате. Това е, може просто да видите какво пише на настройката, макар че не променя почти нищо, поне според мен FXAA Anti-Aliasing, така че да, някакво няма никаква разлика, поне според мен. И също така има няколко конзоли, няколко команди в конзолата. Не в конзолата, ми в самата ви игра. Когато натиснете десен бутон и Properties, след което има Set Launch Options, това ви е в Steam, там можете да напишете, да речем, процесора ви е 8 ядрен. Пишете Threads 8, ето така. След като пишете No Joy, след което можете да напишете No Vid, No Vid ви е за по-бързо аутитапване, No Joy ви е за без джойстик и би трябвало просто да ви дисейбълне самата функция за джойстика. Не знам дали въобще ще ви бусне фреймовете, но пише в интернет, ще ви бусне фреймовете. Пишете High, може да си напишете Custom резолюция. Общо взето е тези команди можете да използвате, за да си буснете леко фреймовете. Ако естествено компютъра ви е двуядрен, но ако компютъра ви е с Hyper-Threading, което ако не знаете какво е, просто не се занимавайте да барате тази функция. Но ако знаете какво е Hyper-Threading и ако компютър ви има Hyper-Threading и ви е двуядрен, просто напишете 4 или ви, 4 ядра има Hyper-Threading, напишете отново 8. Но ако наистина просто ви е обикновен процесора, съвсем обикновен 4 ядрен процесор, напишете Threads 4, ако ви е съвсем обикновен двуядрен, напишете Threads 2. И така, играта би трябвало да се възползва повече от вашите спецификации на компютъра, но това е просто на теория. Не знам всъщност дали чак толкова много ще ви помогне, но наистина в CS-а фреймовете са важни, така че има два вида хора. Хората, които обичат играта да им е красива. В случай, ако това са хората, които играят CS и искат играта да им е красива, пичове, наистина изтрийте си Windows, брат. Не знам дали сте виждали, няма нито едно про, няма нито един професионален играч в CS, който да си е набичил на макс всички глупости, защото не е глупак, защото това са дразнещи неща, защото да речем, сенките си важни, ето сенките, дори на лоу в момента мога да видя ако някой тук застане и да му видя сянката и да го килна. Това е нужно, това е нужно за сянката. Сянката не ти е за нищо друго в CS. Това е единствената и функция. Не ми пука за тия кабеляци, че във въздуха не ги виждам на лоу. Не ми пука, че не виждам айтачки и кадо в сянката. Не ми пука въобще слънцето дали е нагласено правилно с сянката. Сега ще видим дали е нагласено правилно с сянката. Еми, горе-долу е правилно. Не е много правилно. Брато, пука ли ми? Не ми пука естествено, защото това са тъпи сенки. Пука ли ми за шейдерите? Не ми свети оръжието, не ми свети в тунела като влезна. Я да видим дали ми свети в тунела. Не, нямам отражение. Еми, какво ми дреме, брат? Какво ми пука? Това е нещо, което е абсолютно излишно, поне според мен. Ако вас това е кефи,
Окей, напред си го, но мен ме интересува вада повече фреймове, защото така наистина е доста по-смут преживяването в CS. Така че, според мен, гледайте си на бичите фреймовете на Макс, а не графиката на Макс. Това е глупаво. Дори да играете на по-минимална резолюция, не се притеснявайте, намалете си резолюцията на 800 на 600. Преди играх на наистина, аз играх на такава резолюция. И пак си играх съвсем нормално, пак си бях DMG, пак си бях Legendary Eagle. Не ми пречи по нищо. Малко трудно от началото се свиква в по-далечните разстояния да тапват и така нататък, но се свиква. Така че не е болка в гъза. Можете да играете на по-ниска резолюция. Не нужда да, когато някой направи бенчмарк на CSGO на 1080p на макс, ми иде просто да го застрелям, брат. Иде ми просто да го one дигна в главата. Брато, защото правиш бенчмарк на CS на макс, никой не играе CS, никой нормален, разумен човек не играе CS на макс. Всички искаме да видим, да речем, на 720p как си играе, или на 4 на 3 резолюциите как си върви CS-а на WoW. Защото на никой не му пука за шадолите, за шейдерите, за антиалиазинга в CS-а. Това е нещо, което трябва просто да ви се набие в главата. Тия неща в CS-а не са нужни на никой. Освен хай текстурите, които може би окей, разбирам, искате да ви е малко по-готина графиката, искате може би малко по-готино да ви изглежда анизотропика, малко по-е така текстурите в далечината да не се размазват. Окей, разбирам, това е окей, това е приемливо. Но до там, дори това не е нужно някакво. Дори това не е нужно. Просто аз си го слагам, защото мога си го позволя. Макар че мога си позволя всички други настройки на Макс и пак да върва с над 150-200 фрейма, не го правя, няма смисъл, пичо, наистина. И друго нещо, което можете да направите, ако сте на AMD видеокарта, можете да влезнете в настройките на картата ви, на видеокартата ви, на контрол по нея влизате и там сега ще сложа на екрана ни настройки, които можете да ги видите за AMD видеокарта. Бум! Натискате! Ето ги настройчиците. Тези настройки ви изключват tesselation, изключват ви всички глупости, които не са нужни. Влизате в Global Settings и така нататък и така нататък. В Radeon Settings, това ви трябва. Тази програмка. Апдейтнете си драйверите, ако не сте ги апдейтнали. Radeon Settings, влизате там и ще видите на екрана точно какви са настройките. Позирайте си, ако искате. На Nvidia също има подобни настройки, но както знаете, в момента не използваме Nvidia, но и за Nvidia бях влезнал в интернет да ги потърся. Така че потърсете в интернет Performance Nvidia Settings за CSGO. Просто това напишете в Google и би трябвало да ви излезнат и си ги настроите. Така че с тези настройки, малки настройки си на видеокарта, би трябвало да ви се бустят малко фреймовете. Както и с резолюцията, както и с графиките, както и с тези команди, които ви казах, не ги пишете в конзолата, а в Launch Options, десен бутон, като тръгнете си цъкате CS-а в Steam, десен бутон, Properties, Set Launch Options и там вече си ги слагате тези командички. Има и други команди, може да ги проверите в интернет, някои, които да бустят. Също така, в мапа, който е FPS Benchmark, можете да си го изтеглите. Там също има някои команди, които като ги цъкнете на стеничката, ви бустят леко фреймовете. Така че все пак пробайте всичките тези неща. Ако нищо това не ви е помогнало, просто си сменете компютъра. Не знам с какво да помогна повече. Има и други програми, които уж бустват фреймовете, но честно казано, не мога много да се довърша, защото пак харчат от RAM памета, пак харчат от процесора и товарът като цяло. Смисъл, каквото е пуснещо компютъра товари. Няма нещо, което да го пуснеш и да ти дава негативно товарене на процесора. Няма такова нещо. Така че неща, които ви уж ви бустят фреймовете, освен ако не ви оптимизират играта по някакъв специален начин, няма как да ви помогнат, поне според мен. Няма никакво научно обяснение за това. Това просто като онези устройства, които ги продаваха в интернет, ги включваш в контакта и ти намаляват сметката за ток. Никаква логика, брат. Включваш нещо в контакта и ти намаляват сметката за ток. Това са глупости. Добре, ами това е всичко от мен за това клипче, 18 минути стана. Надявам се да съм ви помогнал, да съм ви обяснил за фреймовете и за това колко фреймове ви трябват. Набичете си фреймовете на макс. Няма значение резолюцията, няма значение графиката. Просто ако искате, играйте на Tetris графика, ама трябва яко фреймове, пичове. Това е всичко от мен. Дано ви е бил полезен клипа, дано да сте научили нещо ново. Ако искате още подобни клипове, пишете отдолу в коментарите. Това е всичко от мен, пичове. Аре, чао!